И така, здравейте новички и добре дошли в моето Minecraft синглплеер оцеляване. Така, това е първи епизод. Доста хора ще си мислят, че това е читнато, обаче не е. И това ще си мислят, че читнато, но не е. Имам доказателство, имам 3 клипа, които са отделени, защото камтазията ми спря да работи. Това е тъпо. И ако някой не ми вярва, мога да кача тези клипове. Просто не иска да... Опитах се да ги свържа, да ги групирам в един клип, обаче не ми се получи. Аз го запазвам като проект, обаче не мога го кача като видеоклип. И просто ще трябва да започна от тук. И да, пуснам за малко така разедряваща музика. Просто защото някакво тихичко. Скирка. Да, сега ще ви покажа. Имам много паежина. Тая паежина е от изоставената ми надолу, където има спаунър на паяци. Сега ще видим. Сега ще тази. Скоро ще направя unboxing видео на едни геймърски шоки. Добре. Така, извинявам се. Малко само трябваше. Много усилено и мисля, че не се чувам. Де. Сега. Опа. Окей, хора. Ще сляза да ви покажа долу как е направено. Тук така. Те тук ги оставих, не знам, просто нямах място в печките и те. Сега ще се направим. Значи на мен, всъщност лично на мен не ми харесва, че почнах от тук. Исках да снимам първи епизод, защото беше доста готин. Обаче стана тъй, че не може. Такова се прави. Ден. Аз съм готов. Чакайте да легна. Те, тук са готови. Сега искам да снимам едни координати. Всъщност аз снимах миналия епизод, обаче някъде са се затрили, не знам. Сега мисля да сляза някакви паржоли имам. Това ще сложа да опечем. Ще го изчакам, защото нямам храна. Има само 2 паржоли. Ай, по-бързо запече. И така. Сега ще ви покажа изоставянето на мина. Чакай, тя накъде беше? Не съм Купах си я намерих. Сега ще ви покажа спаунъра. Не сам. Насам. Чакай се. Много бъркващо. Тук има кол. Така. Малко. Нека си усиля малко. Сега ще ви покажа спаунера, който съм обрал пажите, които видяхте преди малко. От него са пажите. Един торч, тук айрон да оберем.
Окей. Айронче. Така. Може би, защото в предния клип не се чувах изобщо, надявам се сега да се чувам по-добре. И така. Надявам се да не се чува чумови някакви така. Аха, назад сме. Фак чувам скелет. Май насам беше. Май насам беше. Не съм сигурен. Не беше. И да спомена, че спалнаре на такива паяци. Poison паяци. Къде беше, бе? What the fuck? Окей. Така. Надявам се да ви хареса клипа. Защото малко ми кофти заради този факт, че нямаше как да кача от другите два клипа, защото просто бяха на части и пак те бяха по 15 минути клипчета и някой за стори. Но обаче, ако някой не гледа клипа и някой иска, ако някой просто си мисли, че той всичкото е читнато или там някой, не знам, може да ми каже, папа, да кача клипа, просто ще го кача. Ще видите, че не е така, както си мислите, че е. Така, кабелство. Така. Нека един меч ще направим. Ей, къде беше спалнера? Ей, защо го намеря? През време може да по-експлорни. Тук бях дошъл. По-нагоре спалнера, сигурно си. По-нагоре беше. Няма значение си в някой епизод ще го покажа, просто сега не мога да се ориентира. Май насам беше тук. Не. Така. Тук да видим насам. Че ладно. Вървим с колко? Много малко ми върви FPS. Не. Това е невъзможно. Само чакайте малко. Да. Окей. Не знам. Много лагва. Ужас. Не знам, в принципе много. Сети се на къде. И пресала где? Sada versus sudah mas. Tom. Mana sambil. Включа портал. Ну, на самом деле, не было. Молодец. Ладно? Опа, такой зад. Ще идваш ли?
Те какво са разбучали? Я път да се кротнат малко. Wow. What the fuck is this? Гръмни, айде да гръмнат всичките. Тук много откачени батки, бе. Леле, мафиоти. А те да мърти. What the fuck is this? Не. Откъде толкова скрипъри, бе? Fuck you! И още един спаунър намерих. Сега са два. Да, бас. Два спаунъра на паяци. Поне тия да не са поизън паяци. Да, пак са поизън паяци. Майката старомръва. Шобра? Какво да правим си? Мале, само да бутне някой. Добре, малко да се хилна. Хора, извинявам се за чита. Тото даже не чиде. Да кажем. Добре. Тези дъски тук. По същия начин и другия спаунър. Просто е така в центъра и тук трябва да се чупят. Но аз не съм ги чупил. Добре, нека видим на това поне координатите. 240. О, аз продължам само нагоре и само. На едно място. Тук ми изглежда подозрително. Его и другия. Виждате ли? Не ви лъжа. Добре. Искам да си го отбележите. Вот. Не. Ти много яко. Сега ще си го направим с кабелство. Или дърво. Стига с кахтивата. Добре, хора. Правите си го така стабилно.
ще го направим. Да се знае. Добре, тук е единия и там другия. Ще си имаме XP. Фарм. Добре. Ти си Poison, нали? Poison! Още изуреди? Тук, може би. Може би не. Не сам. Тук. Тук пещерина. Не. По-скоро не. Още един спаунър. Още един мазен спаунър на мазите и чадя. What the fuck? Мечаме, fuck you. Fuck these spiders. Because you are... Добре, го търсам. Ото тук е, ото е, мишки. Фартална батка. Те малко да чуете. Какво ще си направи на брадо? Здравей, добър ден. Долу тук бе. Добре, 3 спаунъра вече. На този координатите му са... Така. Добре, 3 спаунъра. Че е ненормално готино. Ще си имаме си фармя. XP. От един на другия, от другия на по-другия и на следващия. След тук остава още един демон. Черешката на тортата. Няма. Май. Паяжинка ще имаме. Такова. Стринг ли по-беше? Един стак почти. Да, един стак е 31 даже. Помага. Опа. Така хора, вземем си крафтинг тейбъл и бегаме от тук. Знаете ли какво е? Те ще си вибирам. Така. Хора. Газ. Не сам май не съм идвал, да. Не съм идвал и вече дойдох. Така. Да копнем малко iron. Айгът. Как се казва точно, не знам. Вот такая мишка. Изгоря фитила, май. Что гръмно е? Fuck you! Не! Майка ти стара е музика. И ти твой род ги мрази. Ма защо влиза от дупка? Къде са появят? Hello everyone. Fuck you! Къде? Ето е чит. Добре, те е яко. Умри. Изчезни този честен дом на пустиня. Now. Интересно. Знаех си, че има такова. Дъма. Копък. Да грифнем малко тук така. Газ! На какви блокове сме чакать? На 31 по 9. Добре, сега ще изим надолу още.
Не мисля, ама мисля, че казах, ще правя анбоксинг видео на едни геймърски слушалки. Мисля, че казах точно в началото на епизода, ама все пак. Може да го гледате. Може би... Ама всъщност не знам дали да оставя линк, просто защото аз не ги поръчвам, аз са един човек друг и са 180, по-скоро те са 90 евро и тук са 180 лева български пари май. Нещо такова. Нещо такова. Насам. Насам нещо. Hello everyone. This is... Мане, ще се запаля. Ето ли се го взема? Нещо тук ще гръмни до мене. Грозен, нещастен крипър. Гледай, аз те бутам долу, бе, грозен. Чакай, че нещо ме бутам отзад. Ги мрази ти крипъри. Тук ми гърмят на главата, умрял зомби там. И хора, аз би трябвало след малко да приключи с епизода, защото съм поканен на един купон, на едно събиране с ние приятели. И ще трябва да ходя малко така да разнообразя деня. И понеже днеска е последния ден, т.е. днеска е четвъртък и ние учим до четвъртък, защото и той ми е дил грозен. Абе, иди, защо се набира така под земята, бе? Знаеш колко ма бърка. Аз не свикнах на крипърите. Леле колко тунели, дупки, айрон, които... Добре, аз търся диаманти, не търся айрон. Айрон си имам, ама не ми е излишен. Те голчето ще го вземем. Насам айрон има тук. Ще го взема. Тук сложа торч. Защото като е айрон се заниминава. Така. We are the coming. Айде! We are the coming. Сега на кои координати сме? 14. Бързо ще влезем в равничето. Малко да разгледкаме и там. Ако има нещо, здраве да е. Ако няма, пак здраве. Но все пак аз ще си проверя. И тук това какво ще го копна. Леле, как лагва. Как ми пада FPS. Какво става? Добре, спри. Компа ми загря. Explore Savage. Oh, go! Добре. Да. What the fuck, yo? Гошо идвам. Помага. Дали ще съм бетна до там? Then just clone.
Пръска. Нещо лапис. Give me diamond, baby. Please give me diamond. Моля ти, Равинче, дай ми диаманти. Дай ми. Give me. Give me some diamond, please. Ой, има още. Още. Give me some, please. Some, please. No. И ми даде диаманти. Но на другата страна може да има. По-вероятно е там някой пещера да оформим. Добре, доста добре става епизода. Надявам се да ви хареса. Ако така, абонирайте се за канала ми. За my channel. И subscribe-ите. Масо и там лайк. Абе, знаете си работата. Press like button and subscribing to my channel. Това е голото, а не. Те по-нагоре трябва да се оближам. Защото изпускам много работи. Аз съм малко те красян. Ayuts. This is redstone. This is most XP grinder. Те, тук имаш още. Червен камък. Още червен стоун. Така. Ай по-бързо де. Give me fire. Гледай, тук ще има нещо. Мама ще има и смърт. Ого! Тук сега ако няма диаманти. Тук вече има някаква съвсем малка опасност от смъртта. Аре стига. Добре, сега насам. Има път към някаква пещера. Тук може да му очаква някой скелет, който няма да е някаква приятна изненада. Път, моля, шафръкна. На 11 блока, на 11. Страх ме е да джампя. Да не падна, че ще го серием работата. Както е тръгнало. О, ма тук много стабилно роди има така. Стабилно количество родки. Така. Много масивно. Си копвам така. Така, обилно, както казах. Ец, че лагва. Иди е така. Иди е батко, че ще стане ушки лошо. Сука, блед. Има един съученик. Ичко се казва. Ичто е. Цакам вика ми. Той ме учи на руски псовни. Сука, блед. Ец, ще съм метна тук като риба. Ще аз клокна. Те, цък. Тук.
Else. Тук те малко така не ми харесва. Because много така на едно място. Съвкупност от лава на едно място не ми харесва. Съвкупност. Така ще ги цъкна. Цък. Штра. И обираме работките. Ец. Айде, бати светлиците. Тук някой дъма няма да се намери да накара, защото тук за да му се изтърпа тия пещери тук, неземните. Това си за снимка. Чудесно, хора, намерихме и дъма. Oh, baby, sugar break. This is the fire new. This is my diamonds. This is my everything. This is my life. Because the diamond is alive. This is my. Няма да паднеш. What? Май даман си изгоря. Фак. Какво пък? Имаме за енчантник. Ама нямаме за кирка. Още малко дъма, айде, моля се. Да не си свидим сега, не е хубаво. Моля се, малко още. Купрече сега, малко дъма. Никой няма го сбърка, нито мене, нито Майнкрафт. Тук не съм трябва има лава. Поне така ми показа моя лак, на който вярвам и разчитам. Трябва да го хапнем. Малко тенен дрот. Тъй. Насам няма да го бъде, така мога копна да е за XP. Не съм недосан. Дайте още малко да бъде, туто да нищо не правя. Не съм нещо или само край на друга част пещера. Да, някакъв край. Връщам така леко думите, но не много, защото може да е край. Някаква пещерица. Мизерно, просто недопустимо. Това е недопустимо, сука, блядь. Така, чакайте, че много ми лагва, извинявам се, за което просто нещо. Добре, викам аз да спрете с музика вече. Сега лекичко. Сука, блядко. Ще предвижам моите задни части. И тук, хоп. 2, 1. Път. Към. Цък. Упър. Така. Така. Тук надолу нещо. Само една празна мръсна пещера. Добре. Някакво да я. Той какво е? Той ползва ли ма или ма наяда? Наяда ма. Ама я ползва. Какво път? Не те горя така дърво бе. Какво наядох се? Колкът ма ползва? Добре. Хора. Хайде, малко дъмно, какво ще ви сбърка сега тук Майнкрафт, стегати
Малко дълго само малко, само още едно парче. Аре, още 3 парчета. Явно няма да има повече. Но аз не съм случайно. Аз ще го намеря. Не знам, брат, моля. Не знам хора, като гледам разни клипове на някакви ютубъри, като намират по 30 диаманта на едно снимане, аз тук едва 2 диаманта намерих. Кьопък! Що? Какво ще ме сбърка си? Какво ще стане и толкова? Малко дълго. Ама този клип стана май много дълъг. Още говоря. Какви координати сме? 278. Не сме много далеко от моя холм. Моята дупка по-скоро, защото е някакво мизерно. Добре. Все някакви диаманти имам, мисля, не е като за без нещо. Тук е някаква дупка мизерна. Дупка. Насам. Въц! Леле, как ще се изтърся, въц. Ма много лагваш, бе, лагваш много. Тук насам. Сокабляк. Не. Но стръпнах направо, не стръпна тялото. Тук насам. Неп, насам. Неп. Така. Добре, не ми се рискува грам. Да, може и да падна. Добре, насайма, няма. Насайма, няма. Да, много уструмно. Така. Да си подсигарим. И не съм така весело настроение. Because I'm не намерих диаманти. But why? No, busy. Oh yeah. О май гад, даже не разбрах какво казах. Добре, малко айрон така. Къде няма диаманти, поне айрон така да копна. Не знам, когато беличо, когато белич, даже не го казвам как трябва. Когато го копаят и направо, май по-често се намират дамаянти. Добре, сега през целия клип минаха зомбите тук разни. Сега не може ли ти да излезе от някъде зомби да го убия така, да му взема чаравата да го изям? Защото, така да кажа, аз съм гладен. Не се ядя зомбишко такова. Частите на зомби. Хубаво, аз мисля вече да излизам от тая мирсана дупка. Не ми хареса тук, не ми се живее. Айде. Сега ще се умрем от глад. Нещо за ядене няма ли, бе? Ядене. Добре, не мога да ям самичък. Що не? Кой знае къде ще излизем? Добре. Доста хора сигурно не виждат. Да, не се вижда много, обаче аз виждам малко така. Че още сме са тук Акензит, ако беше Акензит, омага. Много така добре казано. Почти стигнахме. 54 блока сме. Почти сме горе, мога да кажа аз. Айде! Няма да се вижда, че тази дупка гадна. Така, с любов. Ето ти на нищо не прилича.
О, проси. Ела тук, коти. Ела. Засили се пак, че малко бе. Върни си голям и трътна в гъс. Он иде така бе, праси, не иде. Така, мринкай, чекай. Там виждам кон. И други работи виждам. Така ме притесняват. Не е ребитото. Там скелет тук се вижда. Там скелет тук се вижда. Много така добре казвам. Здравей, зомби! Така, тук нещо така, не съм оставил. Не съм. Така, 2 диаманта, айрон, по... разни други. Които идва към мене. Но тук, така. Скелети са малко така хитри и досадни. Изчадя на животни. Така. Това ще приберем тук. Това ще го такаваме. И това така. И ще го сложим така. И тук ще приберем това. И това така. Така. Сега тук ще го делим на 4 печки. Да, и ето защо бях сложил останалите две, които видяхте преди който е горе. Защото така няма такова място и просто ги поставих. За да е така някакси по някакси така. И се надявам видеото да ви харесало. Ако и така, абонирайте се за канала ми, харесайте клипа, както казах преди малко. И да, също направя един бол. Как се прави, ще си ти май беше, да. И това беше мен. Скоро, чао!